Кажете ми, защо решихте да се оттеглите ви от историческия парк и в крайна сметка сега да е станал басиста на остава директор? Лесно ли го убедихте да застане на вашето място? Вижте, господин Сиромахов, да? Реших да се оттегля, защото умният човек винаги гледа да напусне кораба малко преди той да потъне. Справка, Камен Воденичаров. Сега. Искате ли въздали? За басиста на остава, кажете. Относно басиста на остава, да. Лесно го убедих. Казах му, стани шеф на исторически парк и ще живееш сладко, по-сладко от шоколад. Добре, обаче там има очевидно някакъв разкол в групата, защото вокалиста на остава, Свилен Ноев, побърза да се разграничи и каза, групата няма нищо общо с исторически парк, аз съм шокиран, каза човека. Вижте, не искам да коментирам Свилен Ноев. Защо? Под нивото ми е да коментирам едно мъничко човече. Не е сериозно да си вокал на мъжка рок група, гласът ти да звучи така, сякаш полковник Марков е скачал върху топките ти. Сега, не е сериозно. говорите? Вземете си фъстъчки. Не искам фъстъчки.